но не е като първа прулска шега. Днеска фирма Автобусен транспорт пуска в движение по-точно 3 чисто нови автобуса, които за пръв път в Добрич, средства масовия градски транспорт, ще бъдат изцяло на природен газ. На метан природен газ или по-точно компресиран природен газ е най-правилно да се каже. Автобусите са много закупени, марка Fiat Ducato. С това се надяваме да поставим едно добро начало и в бъдеще такива са идеите на фирмата, изцяло целият ни парк да премине на това гориво. Кои линии ще обслужват? Значи тези ще за сега по линия 233 и 201. Колко местни са? Те са 10 места за седящи и 10 за правостоящи. Така са, както и предишните ни бусови Renault Master, със същия обем и със същия капацитет като вместимост за пътниците.